Ой, кой ме блъска, кой ме блъска? Кой? Айде, стадото. Айде, стадо. Кой ми се радва? Кой бе? Подскачаш ли бе? Подскачаш ли ти? Да, мам, да, миличка. Да, мам, да. Да, миличък, да. Да, мичи. Ела, миличък, ела, мамо. Ой, стадо. Да, Жушка. И ти, мамо, подскачаш. Айде, елате да ви дам бисквитки. Ай. Бисквитка. Айде, бисквитка. Канго. Айде, Себастиан. Жени. Айде, значи на тебе. На, мечи. Малкото Жени остана без бисквита. На, Жушка, на. Ай, Себастиан я дади. На, айде, браво. Голям кавалер си. Полека ще му хапиш. Айде, хващай. Полека. Даринчо, полекичка. Браво. Мечо. Ей. Айде, Жушки. Ей. Айде. Айде, Мечо, хвани го. Свършиха, няма вече, няма. Айде, кой? Полека, нима хапи така. Ей. Атина. Нямам вече, свършиха бисквитите. Магаре. Нямам, миличък, нищо. Да, стига толкова. Не може повече. Най-хубавото ми добро момченце, бе. Доброто ми... Ой, целувки ли даваш ти? Добро куче, добро момче. Хубаво момче. Да. Прекрасен си, бе. Ще играеш ли? Дари не дей губи. Жени, тук ви яде.